Здравейте, казвам се Костадина и съм търговски представител. Нашата фирма има приоритет здравето и красотата на българските граждани, мъже и жени и борбата с наднорманото тегло, така че ние решихме да се реализираме в посока, в която да бъдем полезни на всеки, който има желание. Това, което предлагаме ние, е билков регулатор на килограми, който всеки един може да ползва с цел регулация на телесното тегло и контрол на апетита. Живея в София, но родом съм от Монтана и моята страст е пътуването. Аз много обичам да се разхождаме сред природата, да научавам всичко свързано с природните сили, защото в крайна сметка ние сме живи благодарение на тази природа. Вода, почва, растения, така че винаги има какво да научиш, какво да видиш от това, което те заобикаля. Българите винаги гледаме българското, хубавото, здрав дух, здраво тяло, всичко е свързано с храната, която приемаме. Както търсиме здравословна храна, така търсиме и начин здравословно да изглеждаме добре. За всяка болка има билка. Да се допрем до продукти, които не виреят в нашата територия. Няма как да се докоснем до тях, ако не са ни поднесени по формата на продукт. Имаме много лековити билки по нашите територии. Имаме много какво да дадем на хората. След дълги пътувания и проучвания, ние избрахме продукт, който не вирее в България. Билка, която е световно призната и в Европа, и в Щатите. Но ние също имаме право да ползваме този ресурс, все пак той е природен. Гарциния камбоджа е дървото. Намира се в Южна Азия, Югоизточна Индия и Индонезия, се счита за родината на това дърво. То расте в вечно зелени тропически гори, затова няма как да се срещне и в България. Плодовете на дървото изглеждат като ябълки, рядко достигат формата на грейпфрут, с малко по-необичайна форма, само някои ги оприличават повече като тиква, малка тиква, с разделение на 6 до 8 делчета. Интересното е, че самата кора е твърда, тя не се яде и ние точно от кората извличаме екстракта, който ползваме. Другата част, вътрешността, тя си е като цитрусов плод за местните жители, нещо между мандарина и лимона. Цветовете са интересни, много цветни, ароматни. Плодовете са жълти-зелени, червен вид, когато вече презряват. Самото дърво има и женски и мъжки пол, едногодишни са. Растат до 1800 метра над морска височина, като най-едрите екземпляри достигат 20 метра височина. И образуват една хубава гъста корона от тъмно-зелени месеци листа бляскави. При прерязване много бързо си губи блясъка самия плод. Изсушения екстракт от гарциния се доставя в България до фабрика, която е лицензирана за производство на хранителни добавки. Те произвеждат продукта за нас. Стигната съставка, която ползваме ние, от кората на продукта, това е хидроксилимонената киселина, която всъщност действа върху ензима цитрат лиаза, който е отговорен за масния метаболизъм в тялото. Тоест, нормално, когато човек приема количество въглехидрати, една част от въглехидратите не се усвоява и се натрупва под формата на масни депа. Този екстракт от гарциния камбоджа, който ползваме ние, хидроксилимонената киселина, блокира тези ензими, които превръщат въглехидратите в мазнини и ги превръща в гликоген в мускулите. И от тук вече с времето масните депа в организма намаляват и съответно теглото вече започва да се нормализира. Другото влияние на хидроксилимонената киселина е върху други два ензима от алфа-амилазата от панкреаса и алфа-глюкозитазата от червата, което също участва в този процес, така че въглехидратите да не остават под формата на мазнини. Благоприятства понижаването на холестерола, кръвното налягане да бъде в нормалните физиологични граници. Даже има много научни доказателства, че приемайки гарциния камбоджа, при диабетиците кръвната захар би могла да бъде в по-ниски нива. Това е така, защото намалява усвояването на глюкоза след храненето, точно поради блокирането на ензима алфа-глюкозитаза, който е в тънките черва. Не случайно избрахме да ползваме тази билка в билковия регулатор, защото има изключително голямо предимство, въздействие за метаболитните процеси в организма. Много клиенти вече споделят с нас не само сваленото тегло, но и се чувстват по-спокойно,
по-спокойни, по-енергични. Чувството на умора вече е в миналото. Действа изцяло на целия организъм по благоприятен начин. Това е първия наш продукт и за наша огромна радост наистина успешен. За в бъдеще обмисляме и нови проекти и се надяваме до година заедно с вас да ги покажем отново. Имаме много клиенти, които ползват продукта за сваляне на килограми, клиенти, които ползват продукта за поддръжка на килограми, за коса, кожа, ногти, защото е полезна билката и приема е различен. За хората, които искат да свалят килограми, за да се чувстват по-добре, препоръчваме следната схема. Първите 10 дена се пие по една капсула сутрин на гладно, от 11-я ден, 2 сутрин и 2 вечер, общо 4. И така по 4 докато свалят нужните килограми, като е важно да няма прекъсване на приема, защото, както казах, има си процеси в тялото, които започват, за да може въглехидратите да не се натрупват като мазнини. А пък останалите, които вече са свалили килограми, искат само да поддържат, или други, които са си с нормално тегло и искат просто да си го регулира този начин, пият само по една капсула сутрин на гладно и така 4 месеца, после 1 месец почивка и пак така. Винаги се пият на гладно, 20 минути преди хранене с по една чаша вода. Имаме и много клиенти, които спортуват активно. Те също ползват билковия регулатор, точно заради това, че той ми дава повече енергия по време на тренировките и особено подходяща добавка и за тях. Теглото се мери само сутрин на гладно. Хубаво е да е с леко облекло, за да може правилно да се отчетат килограмите преди и след приема. Обикновено искаме обратна връзка от клиентите горе-долу към 10-я ден, за да можем да преценим и ние как се движи при тях, защото при всеки организъм на различен етап във времето започва да проличава и свалянето на килограмите, и намаляването на апетита. За съжаление и от нашата практика, откакто се занимаваме с тази вид дейност, все повече има хора страдащи от наднормено тегло, не защото преяждат или много ядат, а просто защото имат различни метаболитни заболявания, Хашимото, диабет най-често. Така че нашата цел е да им помогнем да свалят килограми, за да могат те самите да се чувстват добре, да бъдат здрави, да бъдат в един така душевен мир със себе си, чувствайки се добре и красиво. Когато човек има желание да промени начина си на живот, винаги е добре, винаги е добре да се храни здравословно. Това не е задължително, защото, както обясних, билката действа по определен начин върху въглехидратите, които влизат в организма. Това, което препоръчваме е след 19 часа да не се вечеря, защото след този час именно храната не се усвоява добре и тогава най-много се натрупват подкожните мазнини. Другото, което препоръчваме на клиентите, е да ограничат употребата на газирани напитки. Всяка друга диета или режим, която някой реши да прилага, винаги е добра комбинация. Около 3 години ти отнема време, докато изберем правилната билка, която искаме да действа по начин, така че да може да помага на хората, без да им навреди на здравето по никакъв начин, защото за нас здравето на човека е най-важно. Следват процеси от одобрение от агенция по храните, търсене на фабрика, която да ни произвежда продукта, така че доста дълго време минава от идеята до реализацията. Ние сме екип от 7 търговски представители. Аз лично съм с висше образование биотехнолог. Имам колеги, които са с образование биологическо. Седмият човек, това ни е счетоводителката, която си е с счетоводно образование. Ние с моите колеги сме обиколили цялата страна, доста често пътуваме и сме видяли много диви растящи билки, които хората даже култивират с цел по-добър добив, за да могат да бъдат използвани в фармацевтичната индустрия. Имаме поглед над нещата, обмисляме наистина много задълбочено възможността да ползваме на български билки в следващия си продукт. Имаме идея, работим върху тази идея в момента. За сега ще запазим съставките в тайна, защото още сме в най-началния етап, в който преценяваме какъв да бъде продукта, но отново ще бъде свързан с телесното тегло, борбата с наднорменото тегло и се надяваме, че до година отново можем да споделим и втория си продукт. Но билковия регулатор ще продължим да си го предлагаме, защото ние вече имаме много клиенти, които са доволни, препоръчват го на близки и приятели. Обмисляме наистина следващия продукт да бъде с български билки, защото България се нарежда на трето място в света по билки, които растат на територията на нашата страна. Наистина ние имаме прекрасни възможности. Природата ни е дарила с ценни източници, които ние със сигурност ще се опитаме да използваме в следващия си продукт, за да можем да покажем и на света, че в България
всъщност може наистина да се ражда нещо хубаво, което да носи здраве и радост на хората. Нашия продукт може да го приема абсолютно всеки, независимо дали е мъж и жена, над 18 години, което си е стандартното за всяка хранителна добавка. Желая на всички ваши зрители много здраве и красота! Фирма Здравословно отслабване ЕООД. Продуктите няма да откриете в аптеките. Затова позвонете на телефон 087-777-2295 или 088-346-4690.